Здравейте! Традиционната права колонка този път е за сряда с 4 мача в Шампионската лига, които няма моделни прогнози за тях, но ще кажа по няколко думи за всеки един от тях. Залцбург, Динамо, Загреб, единица на 1,70. Смятам, че домакините трябва да спечелят този мач, за да завържат класирането в групата и ако искат да гонят второто място. Лайпциг, Селтик, единица. Сега или никога за Лайпциг след двете поредни загуби. В групите Севиля, Борусия, Дортмунд, 1-х. Малко рисково, защото Севиля е в супер криза и има една победа от 10 мача от началото на сезона. И Ювентус, Макаби, Хайфа 1 и над 2,5 гола за 1,78. Общ коефициент 7,36.